Артуро, центрирай към наказателното поле. Защо не скочи? Топката беше твоя. Беше ти на главата. Беше твоя. Вие двамата, по-внимателно. Габо, тичай по другото крило. Топката беше моя. Защо не каза Деде? Деде, ела тук. Мануел, готов ли си? Да. Влез като център. Ела, Деде. Деде, искам от теб, с Лаутаро, да изгладите отношенията си и да си говорите повече. Мануел, Мануел! Виждаш ли? Много е просто. Единият отива към топката, а другият към играча. Ясно ли? Да. Добре. Много добре, Мануел. Браво, Лаутаро.